Тя се явява по пълномощие на народа, тя се явява, така да се каже, собственик на тая социалистическа собственост. Но това е едната страна на въпроса. Има втора страна, която никак не е маловажна. Това е, че тази собственост се стопанисва от трудовия колектив. Не от другия, а от трудовия колектив, които са в предприятията, заводите, нали? в учебните заведения, в науката, културната сфера, всички сфери на нашето развитие. Там съществуват колективи, които в края на краища се явяват стопани на тая социалистическа собственост. Следователно, въпросът за социалистическа собственост има две страни. От една страна, че тя е държавна, общо, народна. И тя е свята светих, никой не може да посегне на нея. Никой няма право и не може да я предава нито на групи, нито пък на частен сектор. В каквито и да е форми даже. Това може да става изключение, но в България няма да се приеме това. Да, някои страни, аз не отричам, които могат да имат и дребни капиталистически форми. Но сметам, аз лично сметам, че за България такава необходимост няма. И не случайно, ние излезваме с ново виждане и постановка за сдруженията и кооперации. Сдружение и кооперация едно и също. С оглед да се намерят възможности, да се създават динамични, бързо се създават кооперативни сдружения, които да решават всички уния проблеми, които са необходими и за човека, и за производството, за всички сфери на нашето развитие. Ето, ние, ако искаме да имаме единен, творчески, жизнен процес в цялата страна и по-специално тук за икономиката, ние трябва ясно да кажем какви са задачите, функциите на стопани, на собственик, поворностите, на социалистическите стокопроизводители. Тъй като те са стокопроизводители, социалистически стокопроизводители. Ако те нямат всички права, задължения и отговорности, те не са стокопроизводители. И не могат да бъдат стокопроизводители. Ето това е проблема над проблемите. Не се ли уточни това? Всичко това, което говорите, след 10 години ще съберем същото, същите въпроси, същата тема ще бъде и тогава даже в много по-остра форма ще бъде. Лева излиза от банката, отива в производството. След това отива в потреблението и отново се върша в банка. След това банката е институцията, която може да контролира и да поддържа, защото лева да бъде горещ. А сега какво се получава? Лев, знаете, старобългарска дума, която значи лъв. Но той е лъв често пъти засяда, некъде става драглива крант. Въпреки десятките контролни органи, които има в България. Даже аз не мога ви кажа колко са. Да. Въпреки това. Ето. Значи банката контролира. Освен това, банката, ако производството фалира, и банката ще фалира. Просто фалира. А сега за един дребен случай отиват, виждаш, пропада дадено предприятие. Не работи добре, пропада и прочее. Сега ще трябва съдът се, не знам, сложни процедури има, с години наред дела се. Сега, щом като фалираш, фалираш, отиваш и фалираш, точка. Утре, ако банката и тя ще фалира, точка, няма никакви, тук няма нищо, тук всичко е ясно. Фалираш, фалираш. Няма нищо страшно, че ще фалираш. Защо ще трябва да драматизираме тия въпроси? Ами като не работи добре, като няма съзнание, ще фалира. Ще фалира. И той ще фалира там пред банката, защо ще трябва да се съдат, да се разправят по министерския съвет и проче, и проче, и проче. Дума да не става. Или ние създаваме стопаните, пак се връщам на стопаните, стокопроизводителите, те трябва да имат всичко. Така наречени самоуправляващи системи на стопани. На основата на нова демокрация, до която не сме имали до сега, съвършено нова демокрация, където всичко ще бъде изборно, както реши стопани. А дали ще бъде член на бригадата или не, ще решат членовете на бригадата. Лентяй никой няма да държи, защото друг трябва да работи за него. Също в един институт никой няма да държи там некадърници, които нямат научни
звания и качества, но сега по един или други причини често те доминират тук и там. Това е положение. И така всички сфери, в обществените организации и така. Значи следователно, ето главният проблем. Главният проблем. Но, другари, ще кажете, другари Живков, всичко това е хубаво, но кой ще ни даде властта на нас, бе? Аз говоря за работниците тук, те са по-шенството. И аз смятам, че законна е, че въпросът е законен. И зато и казвам, че не отгоре трябва да почнем, а отдолу. Другари, Политбюро реши да се свика тоя месец на заседание Централния комитет на партията и този въпрос ще бъде поставен. Политбюро внася политическа декларация в Централния комитет на партията за прехвърляне, за стопанисване на социалистическата собственост на производствените колективи. Аз сметам правилно тук. И аз след като изнесе доклада другаря Дюлгеров, като изгледам ме въмо, викам, слушай, какво? Ти ми изяде хляба на мене. Ти трябваше да излезеш тук, да направиш един отчет, как се полага на конгрес. Направиш отчет, какви задачи си решавате, какво ли сте решили. Па да има и малко самокритика, това оно. И какво трябва да решите? А ти взема всички проблеми тук и за мен не остана нищо. Тя ще ги оставиш на мене. Аз съм генерален секретар. И да, тук ще развива тия въпроса. Ти му каза, аз няма ти простави към за тази работа. Да знаеш. Но, другари, шегата си е шега. Но, пита се, ви самите вие разбирате. Гледайте какво. Ние сега сме в България. Има едно, че всеки може да вземе решение, щом той има пагон. Той може да отиде в един завод и каже, не това прете, това правете. А даже вземете вестниците, радиото, телевизията. Отишъл Тодор Живков или еди кой си отишъл. Дал указание, това направил, това направил. Ами как ще дадеш указание? Как ще решиш проблема? Може да решава това, което има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Ами това е поверено, това ще бъде поверено на хората. Те носят отговорност за всичко това. За всяко нещо носят отговорност. Това ще дойде и съдебна отговорност. А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари. Па ще се измъкнеш след това. Как така? Не може никой да взима решение. Що се касае до стопанската работа? Решават тия, които са натоварени. Като почнеш от директора до чистачката и този портиер. Те решават. А никой от нас няма да отива право да взима решение. Ние имаме право колектива да изложим свои позиции, да участваме в колективните решения. Но да взимаме решения и да нареждаме това направете, не това направете, а това направете и така нататък. Някои другари от управлението, от ръководството са пращатът от интелект, интелектуални възможности, огромни интелектуални възможности да дават указания, да взимат решения. Пожалуйста, нека се използват интелектуалните възможности на тия хора. Нека да съвети. Съвети всеки може да дава, но решение не може, щом нема пари. Това число и генералния секретар. Аз нямам пари, не мога да взимам решение. Стопанска организация, говоря. Моля добре да бъде разбран. А като един от ръководителите на партия и държава, там аз мога да се изкажа, мога свои концепции да развия. Това е съвършено друго нещо. Следователно и съревнованието тук, разгръщане на самоуправлението. Разгръщане на самоуправлението. На отговорността, на основата, на правата, задълженията. И това е, тук трябва да бъде и съревнованието. Каква огромна роля се разкрива за профсъюзите. Аз би им препоръчал само едно, дали акъл може да давам, акъл може да се дава. А те ще си решават.
Приземяване, братчета, нищо друго. Приземяване. Приземяване. Нищо друго. Приземяване. Нищо друго, освен приземяване. И тая наслойка отдолу я ликвидирайте и се приземете там, където работят хората и където живеят. Никъде друга да няма. Ако нагоре само в космоса може да отидат да се обучават да отидат в космоса. Друго няма, друго е тук, на Земята. Щом те тук са техното предназначение на Земята, трябва да се приземат. Долу да отидат там, където са хората. А долу не може да се отиде със сегашната иерархия. Трябва нова принципиална иерархия. Тая иерархия сега, с нея не може да се прим... Нищо не може. Освен съвещане, заседание, ходене и така нататък, моткане, друго не може да има. Приземяване, приземяване, приземяване. Но някой ще каже, другар Живко, а партията така ли ще остане, бе? Има ли партията нещо да направите? Другари, ние решиме да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябва, ще се преустроиваме. Нека така да погледаме, да видиме. Така ще се поснижиме, да мине едва, да мине тази буря. Па след това ще видим какво ще правиме. Не знам другарите от БЗНС, да гледам повече са настроили така да върват, но ние чакаме, така че ние накрая, ако нещо, ако не мине бурята, накрая ще се преустроиваме. Следователно, другари, в основата на цялата наша политика, ако трябва да отговориме, що за политика е това? Що за курс е този? Основата е човек. Човека като труженик, човека като творец, човека като потребител. Вие всички, много съжалявам, тъй като отивам на делово посещение в Полша, което беше предварително съгласувано, и няма да мога да участвам в заключителния конгрес, заключителния така заседание на вашия конгрес, където вие непременно ще пеете дружна песен. Дружна песен днес да екне, песен на труда, на сърца ни да олекне, да живей труда! Ето, другари! Труда и пак труда! Нищо друго! А всичко останало, което паратизира около труда, трябва да го махнем. Борба да му обявяваме! Труда и пак труда! Аз съм дълбоко убеден, че българските професионални съюзи ще успеят да осмислят тая песен на Георги Кирков, майстора, да живей труда. Уверявам ви, другарю Живков, че както към изказванията на всички делегати, така и към вашата реч, ще се отнесем с най-голямо внимание. С тази особеност, че тя има свойството и силата да служи за ръководство в цялостната наша дейност. Възползвам се от случая, за да ви благодаря още един път за неослабващите грижи и внимание към българските професионални съюзи. А разрешете ми от името на всички делегати да ви пожелая приятно пътуване за Полша и успешна мисия в братската полска страна. Благодаря ви още един път.